в групата на Левски се завръщат на Джипа Мари и Мирослав Иванов, които лекуваха контузия. Ниете центрира. Интересно е подаването му. Ерик Почански обаче го предугади. След това Веселин Минев с опит за стигне много далече от наказателното поле. Краев. Прохаска. Подаването е за Луис Педро. Сергей Георгиев се е върнал. Мирослав Антонов. Янко Ангелов. Рахов. Мирослав Антонов. За Почански. Ерик Почански бе част от академията на Чавдар Етрополе, преди да реши да пруф. Почански. Това ще бъде тъч за Левски. Успя Иван Михов да изчисти. Ерик Почански се е върнал в отбрана. Рефер Николай Ангелов. Пейчев. Мирослав Антонов за Почански. Има скорост Ерик Почански. Най-вероятно ще успее да достигне до топката преди тя да излезе. Минев, Аниете. Веселин Минев погледна към вратата, но реши да подава към Луис Педро. Изгреши Почански. Георги Пейчев. Поведе си дълго топката Георги Пейчев. След това направиш Пламен Крумов към Луис Педро. Луис Педро пусна топката успорно на наказателното поле. Тя достигна до Иван Михов. Почански. Прохаска. Бедоя. Луис Педро. Георги Пейчев е също Луис Педро. Измъква се играч с холандски паспорт. Спряна обаче от Янко. Бе главен съдия, когато Левски гостува на Локомотив Пловдив в онзи двубой, който завърши 1-1, след като пловдивчани изравниха много късно в двубоя. В заключителните секунди, което е до два гола, които Монтана имаше като предина преди реванша тук на Георгия Спарухов. Сега само едно попадение в повече за гостуващия тим. Георги Пашов центрира отляво. Видяхте къде се е озовал този играч, който премина и през Слави. Луис Педро. Бедоя. Загуби равновесие Мигел Бедоя. Ерик Почански към Георги Пейчев. Пламен Крумов. Двоен рикошет имаше, това трябва да бъде аут. На 22 години е Ерик Почански. Пак той с отиграване към Мирослав Антонов. А пък монтанчени са получавали повече от 2 гола и това стана в последния кръг в Б група на 29 ноември при домакинското ранство срещу Раковски с 3-3, след което Ферари Успасов пое вината, казвайки, че избърко, като е решил да даде почивка Иван Минчев. Диагонално подаване наляво за Ерик Почански. Има засава. Не успя Бождар Краев тук с опита за изглеждащо подаване към Антонио Аниете. Пламен Крумов също, Ерик Почански, тъч за Монтана. Георги Пейчев. Пламен Крумов. Домовчийски. Георгиев, 18-ти, Янко Ангелов, 9-ти, Мирослав Антонов, който е капитан на Монтана, 8-ти, Иван Минчев и 20-ти, Ерик Почански. На разената скамейка Христо Иванов, Владимир Мичев, Йордан Тодоров, Ангел Рахов, потърси удар. Янко Ангелов. Почански. Може да отправи удар Ерик Почански. Точно такова бе неговото решение. Западна България отпада срещу Ботев след 2 загуби с 2 на 5 и с 2 на 6. Ботев, който днес напусна на преварата, със сигурност ще има интересни новини от Пловдив, свързани с жълто-черното и най-вече с това, което се случва на треньорския пост. Пламен Крумов, Мигел Бедоя. Бождар Краев бе над граната Сен Георгиев и Вайо Василев след това подава към цел. Ясно е, че Монтана ще очаква своя шанс при контратака и няма да бъде отборът, който активно да търси попадение след почивката. Напротив, Левски ще го прави. Вайо Василев е този вратар, който Ферари Успасов използва по-рядко в шампионата. Видим кой е тези, които са на пейката,
ще бъде неговият избор за първа промяна. Да ви напомня, че след резервите 8 вратаря Кристиан Наумски са Ники Орачев, Антон Огнянов, Наджипа Марими. Бедоя. Вече в наказателното поле спрена от Асен Георгиев. Минчев. Почански. Сергей Георгиев. Янко Ангелов е напокрит близо до него. Именно през смяна да ни показва малко по-дефензивен подход от Георги Иванов. Напротив, Роман Прохаска от тези играчи, които също се включват много в атаките и притежава страхотно центриране. И реплика към или към някой от резервната стойка, а пък може и към някой от феновете на трибуните, които да са му подвикнали да замени Луис Педро след този неточен удар. Въпросът бе кой да влезе. Сега Георги Иванов е в разговор с Елин Топозаков. Аз още направи първа промяна в своя състав, привиква при себе си Александър Киров. Юношата на Левски, който вкара два гола срещу Раковски в последния кръг от Б група. Владислав Цонев ще влезе в игра за Левски, а пък Александър Киров за Монтана. И той обаче не успява да направи резултата 4-0. Борислав Стойчев. Велев, Прохаска. Минчев. Почански. Мирослав Антонов. Георги Иванов даде минутка или две на някои от резервните футболисти, за да се доподготви преди да бъде. А Владимир Мичев е готов да влезе в игра за Монтана. Асен Георгиев. Веселим е футен токът от Ерик Почански и не бе извършено нарушение. Просто обаче Аймен Белуит. Пази топката срещу Мирослав Антонов. Амари. Почански от нея от Тамари, но пък се получи подаване за Мигел Бедоя. Антонио Радослав Цонев. Борислав Стойчев тук може би ще върне към не бърза кой знае колко Ерик Почански. Трябва да се концентрира преди центрирането. Ето го и него. Няма негов си играч, който не може да играе с топката. Прохаска се. Почански. Мирослав Антонов нарушение на Наджипа Маклевски. Няма да допусне изненада. Елиминира Монтана в турнира за купата на България, въпреки че загуби първия матч с 0-2. Сега води с 4-0 и дори гостите да се разпишат, това няма да е фатално. Ерик Почански и на върха на атаката единствен от това, което виждам, е Мирослав Антонов. Доста интересно е как точно ще действа състава на Монтана. Продължи атаката на ЦСКА. Апостол Попов, днес с капитанската лента. Изключително агресивно действат домакините. Вдигнате флага на асистент арбитъра. Домакините в някакъв момент се чувстват притеснени от името най-малкото, а и от лидерската позиция на ЦСКА в професионалния футбол в България. ЦСКА може би не подходиха достатъчно търпеливо в срещата. За Почански. Няколко финта ще опита да центрира. Размина се за стопката. Добра игрова дистанция от страна на Кинюш. Това е явно новата позиция, на която Стойчо Младенов ще иска да го вижда. Само, че на нея е малко опасно по подобен начин да бъде губена топката, защото дава възможност на съперника да прави контратаки. Очевидно е, че Караченаков има предимство в скорост спрямо Георги Пейчев, простете, Моралов играе в дясно. Надявам се да ми простите тези грешки за състава на Монтана. Това е Ерик Почански. Добра скорост на Ерик Почански. Сега вече Апостол Попов е срещу него. И Денис Причиненко се намеси. Миро Антонов. Тънаков.
Успя да се обърне и тук Георги Пече възстанови позицията си, за да върне владението на топката. В тази зона ЦСКА ще има много, много сериозно предимство. Антон Каратчанаков е много по-бърз от Георги Пече, поне без неговата намеса. След малко ще видим още едно повторение на това положение. Сега наблюдаваме нова атака на ЦСКА. Червените започнаха да използват все по-често Антон Каратчанаков. Имат вдигнат флаг за засада. Малко по-рано от необходимите ще имат доста работа преди да вземат аванс в резултата. На ЦСКА и след това да бъде в основата и на атаките на своя тим. Миро Антонов, подаване за Почански и той стреля. Яков Дивиш отново спасява. Монтана се умява да намира начин да прати топката. Ето го Миро Антонов в близък план преди малко. Слънцето свети в очите на Яков Дивиш. Центриране към близката града, там разбъркване. И сигнал на... Разбира се, голямата задача пред Стойчо Младенов ще бъде да възпита в Тончи Кукоч умението да избира кога точно да се включи в атаките. Още едно хубаво действие на домакините. Възможност за удар на Миро Антонов. Той продължава към вратата на ЦСКА. Кукоч. Добра работа на Почански. Милисавлевич обаче е срещу него и опита на Милисавлевич оказа влияние. Простете, ето го и Тони Силва. Той центрира неуспешно. А по другия фланг си остава Немене Милисавлевич. Серджио Буш и Йоаким са в атаката на отбора в момента, като Тони Силва и Йоаким влязоха след почивката. За Монтана на вратата Ивайло Василев. В отбрана Мурадов, Иван Михов, Асен Георгиев, Георги Пейчев. На Монтана също, между другото, е юноша на Левски. За него този двубой има съответната емоционална стойност. Сергея Георгиев. Добра работа с тяло на Денис Причиненко. Успя да това дистанция и да не бъде преодоляван лесно от фланговите футболисти на ЦСКА. Вижда и по играта на отбора. Паза Тони Силва зад гърба на отбраната. Там сякаш топката попадна в локва. Има много мек терена. Не изглежда, като след това обаче Иван Михов я изчисти. Сигнал не последва. А кой е по-бърз там? Апостол Попов или Почански? Центриране за Миро Антонов. Излиза Яков Дивиш и лови. Яков Дивиш може и да има проблеми. Или Савлевич. Миро Антонов. Няма засада тук. Почански ли ще стигне пред топката или Яков Дивиш? Вратаря на ЦСКА излезе. Продължават. Забави се. Ангел Раков. Иван Минчев. Несравними са класите между Монтана и Лудогорец. Естествено и няма намерение да правя връзка между тях. Но и в Разград точността на подаванията на Иван Минчев. Почански опита триково да преодолее Апостол Попов. Не се умя да го направи. Сега точно Почански в битка пак с Апостол Попов. Рахов. Дано да не е нещо сериозно в тези моменти. Понакъс сега техниката, за да го оценим. Прекрасно повторение в тази ситуация, в която ЦСКА имаше късмет, трябва да кажем. Или пък ЦСКА ще отбележи. Кой знае. Йордан Тодоров. Между другото, смените на Монтана освежиха отбора.
специално в средата на игрището Йордан Тодоров, влезлия с футболист с номер 16, по един от представянето на тима в настоящия сезон. Почански игра с глава. Апостол Попов. Вижте как оставя посепа далеч от топката. Добре градира централния нападател на Монтана. Няма много сили и енергия, за да спринтира към наказателното поле сега Миро Антонов, но сега пък Ерик Почански печели пряко и в най-лошото си състояние, напротив. Почански изчисти и сега ще стигне ли Здравко Лазаров до топката? Не е. Използва опита си, натисна. Вече участват всичките професионални отбори. Плюс 4 от зоните. Антонов все пак успя да добута топката по посока на Ерик Почански. Но е очевидно доста болезнено за него. ЦСКА е човек по-малко на игрището и през зоната точно на Апостол Попов атакува Почански. Центрира към далечната града. Е, това ще бъде гол! Гол! Монтана повежда! Монтана повежда в резултата в последната минута на първото продължение. Отново Тодоров стреля. Яков Дивиш много уверено лови класата си. Въпреки това червените имат достатъчно време да обърнат развоя на този двубой. Имат и футболистите, които да го направят. Луис Суарес сега може да центрира. Прави го към далечната града. Много неточно да играе в първенството и да постига максимално добри резултати. Един от отборите във втората шестица на А група. Ще бъде аут. Не, топката не е излязла извън чертанията на терена. Това е контратака за Монтана. Вижте в 115-та минута Миро Антонов какъв спринт прави. Получава топката. Ще може ли той да завърши? Прави го! Получава от всички останали, бих казал, и за ЦСКА. Само че не е в позитивен смисъл. Човека в синьо в тази вече добавена минута от двубоя тръгнаха към вратата на ЦСКА. Засада срещу Почански.